Господин Танев, трима от министрите на правителството на ГЕРБ и Обединените патриоти подадоха оставки. Вие в лично качество убеден ли сте, че това беше правилното решение? Виждате, че политическа партия ГЕРБ винаги излизаме с подобен акт, когато трябва да се поеме някаква отговорност. Ние не се страхуваме от това да поемем отговорност. Което не означава, че е правилно обаче. Това дали е правилно или не, мисля, че всеки един може да се окаже. Видяхме какво е мнението и на премиера, видяхме какво е мнението и на колегите. В крайна сметка всичко това ще стане ясно на коалиционния съвет, който ще бъде в понеделник и ще се вземат решения според него. Добре, да си изясним вашата лична позиция, защото вие не сте с един мозък там, който заседавате депутатите. Всеки има право на лично мнение, надявам се. Вярно ли е, че сред избирателите на ГЕРБ има така, хайде, условно да го нарека брожение, но те не приемат министрите да поемат отговорност за вина, която се е някаква вина в миналото или някакви грешки от миналото. И не случайно Николай Нанков каза, между отговорност и вина има голяма разлика. Точно така. Вижте какво, аз уважавам изключително много колегите министри, тъй като са помагали и се вижда, че работиха и добре, и по райони, и по всичко останало, но пак казвам, когато става въпрос за отговорност, ние трябва да можем да я поемаме и да сме готови да го направим, за разлика от нашите колеги, които неведнъж станахме свидетели на точно обратното. Вашите колеги от БСП идвате преди. Точно така, опозиция, да. Добре, хайде сега пак да си поговорим, аз ще ви връщам постоянно в тази тема, но Николай Нанков, той е министър от година и 2-3 месеца, иначе в системата отдавна. Ако неговата оставка бъде внесена, вие със сигурност ще гласувате ли за той да напусне Министерски съвет? Политическа партия ГЕРБ със сигурност ще подкрепи мнението на премиера и ако съответно неговата оставка бъде внесена, ще подкрепим. Ако бъде внесена. Сега, тук се развихаха различни варианти в България последните дни, че оставките ще бъдат разгледани, но могат да бъдат редуцирани като бройка. Тоест, три оставки са подадени, но за гласуване влизат една или две оставки. В този ред на мисли, вие имате ли вече ясно мнение дали някой ще бъде освободен от Министерски съвет или чакате понеделник? Към момента нямам никаква информация за това, което казвате. Това, което се говори, е ясно. Трябва се пак да спазваме и точка 6 в коалиционното споразумение, защото това беше и причината, поради която така реагираха и част от колегите в управлението. Точка 6, да преведем за зрителите, това е уведомяване за предстоящи промени. Точно така. След като мине коалиционния съвет, тогава ще стане ясно дали ще бъдат една, две или три оставките. По шестобалната система, колко бихте оценили работата на Николай Нанков? Мисля, че, както казах и преди малко, аз наистина уважавам господин Нанков. Работата му смятам, че така е показал, че се справя добре с това, което прави и със своя ресор. Това е оценката за него. Не чух от 1 до 6 колко му поставя. А като оценка, виж сега не трябва да бъдем максималисти, така че мисля, че 4,5 е напълно нормално. 4,5? Или 5, да. Добре, 4,5 или 5? В крайна сметка, аз не съм човек, който може да поставя и трябва да поставя по някакъв начин оценки. Вие сте в комисията обаче по транспорт и информационни технологии. Точно така. Тогава Ивайло Московски, с каква оценка бихте го оценили? Там вече би трябвало да сте тесен специалист, въпреки икономическото си образование, не е транспортно. Пак казвам, оценки не искам да давам, не съм човек, който може да дава оценки, но от работата ми с господин Московски и проблемите, които сме имали, начина по който се решава, смятам, че той също е добър в своя ресор. Той е добър в своя ресор. Точно така. Тогава, като са толкова добри, за Валентин Радев само не ви попитах, Валентин... и той ли ще получи такава витиевата оценка? Той се справя добре, но ако премиера каже да си ходи, не, ще не си ходи. Не става въпрос да каже премиера дали да си ходи. Не искам да бягаме да заставам за това нещо. Става въпрос за коренно различно нещо. Не веднъж, аз го казах и самото начало. Поемането на отговорност, както каза и господин Нанков, е различно от поемането на вина. Поемането на отговорност и политическа такава трябва да бъде готов всеки един политик, който и на тяхното равнище да я поеме, защото в крайна сметка ние сме парламентарна държава и трябва да бъдем готови на тази оценка, каквато и да е тя. Работата на всеки един от министрите, разбирате, че е достатъчно нормално да вижда се по резултатите, които имат. Политическата отговорност обаче, когато става въпрос за такъв инцидент, който говорим в момента, причината, поради която бяха поискани оставките, е коренно различно. Добре. Да кажем, за Валентин Радев, хайде пак не поставихте оценка, обаче като се справят добре, що трябва да си ходят? Защо трябва да си ходят, ако се справят добре? И ако си ходят, който дойде ще се справи ли
изцяло и ще кажем ли вече няма да има катастрофи? Не влизаме ли в някакъв омагьосен кръг? И всъщност това, което мисля, че Валери Симеонов беше казал, или Красимир Каракачанов, един от двамата, Красимир Каракачанов беше, това, че някой като поиска кръв, му се хвърлят оставки, това добра политическа позиция ли е? Успокоявате общественото напрежение, обаче пък се оголвате в ресорите. Сега, когато говорим за това дали ще дойдат други на тяхно място хора, които ще бъдат подготвени или не, това е нещо, което можем да гадаем. Нека да видим какво ще се случи в понеделник на коалиционния съвет и тогава можем да говорим дали ще бъдат предложени и други имена, кои ще бъдат те и така нататък, тогава можем да говорим за тяхната експертиза. Дали тук може би имахте предвид и вице-премьера имаш предвид именно изказванията на опозицията, защото се отнася до катастрофата, е начина на реакция. Не, една тема, в която честно да ви кажа, аз отказвах и коментари в деня на траур, който беше тогава, така всички от опозицията се опитаха да политиканстват. Корнелия Нинова каза директно, корупцията взе да убива. Вие убихте 17 души. Корнелия Нинова каза, че ние убихме 17 души. В Народното събрание също го каза. Лекичко така забравиха и една катастрофа, която за съжаление се случи 2006 година, отново по тяхно управление. Но трябва ли да говорим тогава, дали се беше тогава, имаше ли някой поели вина за това нещо? Някой поели политическа отговорност? Не. Така че, когато говорим за опозицията и начина, по който те тръгнаха към този инцидент, начина, по който се опитнаха да яхнат вълната на болката на хората, нещо, което в крайна сметка политиката си има граници. Ние трябва да бъдем политици, когато говорим за програми, за виждания, за развитие на държавата. Не трябва да се качваме на тази вълна. Въпреки това, те успяха да го направят. На опозицията това има работата. Друг е въпросът как го приема обществото. Да. Въпросът обаче, че говорим за промените в ГЕРБ и в управляващата коалиция. Изненада ли ви тази реакция сред патриотите, които като че ли спора там е кой ще прояви по-голяма подкрепа за министрите, които са ваша квота? Тоест, кой ще бъде по-близко до ГЕРБа? Или се бъркам? Вижте сега, в крайна сметка има коалиционно споразумение. Напълно е нормално колегите да реагират по такъв начин, имайки предвид това коалиционно споразумение. Именно заради това виждате, че и оставките не са внесени, именно за това ще се изчака и коалиционния съвет, за да може наистина комуникацията там да бъде такава, каквато трябва да е и да бъде насочена към вземане на правилното решение. В групата обсъждани ли са имена на евентуални заместници на тримата министри? Към момента не. Как възприемате репликата, че Бойко Борисов управлява еднолично? Съгласен ли сте с нея? Еднолично стилно управление налага. Аз не мога да се съглася с това, защото виждате, че различните градове в страната, различните области се развиват по различен начин. Там имаме достатъчно силни кметове, които работят достатъчно силно и добре за развитие на своите градове. Можем да вземем за пример Стара Загора, можем да вземем за пример и Бургас и не само. Но тук може би трябва да говорим за това, че когато имаме силни региони, имаме силна държава. По-скоро бих казал, че имаме един силен капитан, който управлява един достатъчно добър отбор. Не смесвайте местната власт с централната администрация. Репликата за едноличното управление беше към централната администрация. Може би имате предвид Царево и така, обръщението на премиера да не се изпълнява решението на Общинския съвет в Царево. Но да оставим тези регионални въпроси. Еднолично ли се управлява премиера централната администрация? Не бих казал, че е еднолично. А смятате ли, че човек, който обвинява премиера в еднолично управление, е добре да участва в правителството? Вижте сега, вие съгласен ли сте тогава с такова мнение? Всеки си има своето мнение. Всеки има виждането за това, дали е правилно управлението в даден момент, дали решението, което взето в този момент, трябва да бъде такова или не. Дали има по някакъв начин и съобразяване и с коалиционно споразумение, дали има моменти, в които може би напрежението е дошло в повече. В крайна сметка... На Валери Симеонов му е дошло повече напрежението, че каза, че еднолично управлява премиера. Напрежението, което беше в момента... Не, да не ги извъртаме. Така говорим за нещата, които се случиха в момента, в който го казвам. Говорейки за коалицията като цяло, виждате, ние сме 4 партии. 4 различни партии, да, Обединени патриоти и ГЕРБ, но 4 различни партии. Това, че понякога има разминавания в мненията, аз не мисля, че е някакъв порок или е нещо лошо. Напротив,
това помага за подобряване на комуникацията. А по-добрата комуникация, сигурно, и до момента доказа, че управлението може да бъде по-успешно. Извинявайте, но как подобрява комуникацията, когато вице-премьера каже на премьера, че управлява еднолично или пък други критики, че сте лобисти? Това, извинявайте, ама ако ви е такава комуникацията, представям си, когато няма комуникация, какво е? Значи, да, така се говориха. Това са неща, които са казани от вице-премьера. Вие приемате ли подобни реплики? Защото мълчанието срещу на тези реплики означава подкрепа. Нали? Мълчанието не е само злато. Така, когато говорим за това дали аз мога да подкрепя мнението на вице-премьера или не, моето мнение е, че, пак казвам, всеки има право да говори това, което иска. Всеки има право да изкаже своето мнение по различните теми. Важно е, когато стане въпрос за важните теми, ние да бъдем обединени, да работим в правилната посока и да следваме както споразумението си, така и програмата, под която сме се подписали и Обединени патриоти и ГЕРБ. И аз мисля, че това последната година е точно така. Я да разсеем тогава един слух. Вярва ли е, че се обсъжда рокада в Министерството на туризъм? Аз нямам такава информация. А смятате ли, че като депутат вече, смятате ли, че трябва да има и други промени в правителството? Персонални. Персонални промени в правителството, виждайки как се работи по различните ресори, бих казал, че към момента не можем да очакваме такива или не би трябвало да има такива. Освен ако те не бъдат повдигнати или направени с по-добра цел. А по-добра цел може ли да бъде попълването на състава на Конституционния съд? Така, имайки предвид, че в Конституционния съд отиват ярки личности в правната мисъл, възможно ли е Конституционния съд да бъде едно притегателно място за някои от министрите в правителството на ГЕРБ в момента? Тесно казвам, не мога да го коментирам това. Директно да ви питам. Цецка Цачева ли ще замести? Значи, вижте колко интересно. Мисля, че беше Ценка Цонева, конституционния съдия, който трябва да напусне сега тази институция. А пък Цецка Цачева се спряга за бъдещ конституционен съдия. Аз нямам такава информация, наистина, дали госпожа Цачева ще смени госпожа Цонева. Нямам такава информация, наистина, не знам. Значи, вие или сте най-неинформираният депутат от ГЕРБ, или сега ме лъжете откровенно? Това е ваше мнение. Няма да анализираме това по онзи прием в филма, но добре. Част от БСП напускат пленарната зала и тръгват, аз се пошегувах даже с техни депутати, че са като летящите ескадрони. Това притеснява ли ви, защото има едно социално напрежение, което клокочи в момента в страната? Ще станете ли жертва на това самочувствие, че икономиката наистина върви? Имаме, мисля, че 2 милиарда и половина, ако се налъжа излишъка, безработицата спада и така нататък. Когато след толкова години в управлението постигате подобни резултати, ставате ли малко глухи за гласа на улицата? Сега, аз правя изключително много срещи и в региона си, и не само, и с бизнеса, и с хора от малките населени места, и в приемните ми дни идват изключително много хора. Мнението е едно. Мнението е такова, че в момента има стабилност в държавата и то трябва да остане. Относно това, че колегите сега решават да излезнат, да се срещнат с граждани, не знам какво са правили година и половина. Къде са били, не са ли говорили с гражданите, не знаят ли тяхното мнение. Но тук става и човек трябва да се замисли за нещо друго. Те искат да са в парламента, да управляват, готови са, преди ваканция твърдяха, че не се работи достатъчно, а в същия момент тези от парламента. Остават 20 човека, които явно са експерти по абсолютно всичко. Ще се редуват, не сте разбрали. Те ще се редуват. Там е на ротация. Добре, може да се редуват, не знам, но това е несериозно. В крайна сметка, те са. Как ще обяснят на хората, които са ги избрали, защо те не са в парламента, там, за където са ги избрали, да се вършат работата, а са при тях да се говорят нещо с тях. Да им обяснят визията за България? Съжалявам, но аз имам приемни дни всяка седмица, във всяко едно населено място. Правя срещи и събота, и неделя, и понеделник, и вторник, преди да дойдем на групи. Какво правят? Те явно са спочивали доста по време на ваканцията и сега искат да наваксат, не мога да кажа. Но това е несериозно. В крайна сметка, ако ти си избран да бъдеш, да представляваш, както така твърдят, че са избрани от българите да представляват една част от българите, т.е. да ги представляват в парламента, ти не си там, защо си избран, какво правиш?
Добре, сега като говорихме за БСП, се сетих за президента Радев, който направи едно рядко в българската политическа история обръщение към нацията в началото на парламентарен сезон, но той казва така, аз ще го цитирам точно. Ако политическата класа е неспособна да се справи с проблемите, българите ще бъдат принудени да открият нови пътища за тяхното решаване. В диалог и сътрудничество с вас, става въпрос към нацията, разбира се, народа, ще работя за извеждането на страната на нова перспектива за развитие. Това как го разглеждате вие в ГЕРБ? Честно казвам, аз не искам да коментирам президента. Той е избран, президент е на би трябвало да бъде президент на всички българи, но виждате, че човек, който прикрива инциденти, който така, получават с някакви странни неща с... Говорите за кръговото кръстовище? Точно за кръговото говоря и да трябва да коментирам това, което е казал, не мисля, че трябва да го говоря. Обаче пък ви направи добра услуга, когато каза, че избори в близка перспектива няма, в близко бъдеще няма да дадат нова перспектива за страната. Неочакван подарък ли беше това? Или някаква словоохотливост такава в последните седмици? Там ситуацията е много странна наистина, защото в един момент колаборацията между Нинова, т.е. БСП и президента беше така изключително явна и яростна. В момента има нещо различно. Не мога да преценя дали президента има някакви политически амбиции по-различни от тези, които е в момента. Времето ще покаже. Рейтингите, привържениците на Румен Радев казват, ГЕРБ се страхува от рейтинга на президента. Вижте сега, аз не мисля, че ние трябва да се... Това е една стара тема, която и моите, и опозицията, т.е. така сме коментирали доста. В крайна сметка, ако трябва да гледаме, по-добре според мен е не да гледаме рейтингите, на кой колко е висок. Защото ако трябва да гледаме рейтингите, трябва да видим и институцията, която се представлява и така, и така, и така, доста нещата, които определят това какъв е рейтинг на даден човек, по-скоро трябва да гледаме това, което се е направил, което се е свършило. Работа, която се е свършила за тази година и половина, откакто е сегашното правителство, работа, откакто се, от, мисля, че две години, откакто е президента, кой какво е свършил, какво е направил, делата ясно показват. Аз мисля, че ясно се видя и по време на българското председателство, начинът по който нашите партньори и не само партньори, света и Европа се отнасят към България, уважението, което имат към нея. Начинът по който те се съобразяват с нашето мнение и показахме, че можем да поставяме темите на Европа ясно на масите, те да бъдат продължени. Добре, благодаря. И следващия път ви чакам на живо в студиото. Аз също благодаря.